И ко става, маняци? Днес ще цъкаме лига. А с мен по скайп говори Good Killers. Сега да ти приема ли? Къде си? Ко ще играем 5 срещу 5 ли? Добре. Кажи хай на YouTube. Оф. Кажи хай. Така. Днес... Да, това ми е първия или втория клип, не знам. Ще играем много лига, ще има много клипове на лига, на Майнкрафт и на още много други игри. Така. Емо, не е ли на линия? Да се включи и той в клипа. Чакай. Емо, не е на линия. Не е на линия. Не си прави трудно. Аре, колко още е? Звъниш ли, бе? Ти колко имаш сега? Ти колко имаш? Още малко, бро. О, е. О, колко бързо, човек. Ти с гарен ли си? С гарен ли си? Добре. Сега, кой... О, избраха и доктор Мундале. Ми... Оф, кой да съм, е? Хинзао добър ли е, бе? Труден ли е за игра? Ай ще съм с Хинзао да пробвам. Не, доктор Мундо ще съм. Мундо. Добре. Двамата ли сме бот? Окей. Осем, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще ги мачкаме, нали? Как? Сега ще видя, чакай. Зареждам. Зарежда ми. Аз записвам, нормално е. Като записваш, малко ти лаги и ти забавя системата. Да, хора, и скинем. Май нямам скин, да. На доктор Мундо. Виж какви яки зъби имаме, човек. Като на старица. Шени той. Виж какви... Но това, че той не се скина, както аз бях ония път. Имат закле. Аз ще ги правим и... Сега ще ги правим да не знаят, нали?
Не знам. А ти знаеш ли, че Шен са борил танкове? Шен са борил танк. Да. Защото видях, наснах на шампионите там да си купим един герой. Купих си Доктор Мундо и гледам на танк до Доктор Мундо беше Шен. Ани, аз съм там, бегай. Хаха. Да отива. Доктор Мундо. Чуш ли? Вторя. Добре. О, Триндамер. Не ми е заредил, чак. Вреди. Защото горе си го изхъбих малко. Защото си го изхъбих горе малко. Чакай. Какво ще правим сега? Да бивам. Но ме е бавен нета за той. Коло. Но ме е бавен нета за той. Бавен ме е нета за това. Нищо. О, пак насича. Насича като гойно. Той и аз съм крив мерника. Много крив мерник имам. Бати кривен мерник съм. О. Защо? Нища. Това как ще умра? Хел. Това е какъв мерник имам. Що бе, тя може без край, бе. Тя може без край. Чакайте хора, за малко ще спра клипа и ще се върна. И да, хора, пак се върнахме. Нещо ми налагваше. И направих кил. Аз ти го откранах с търчето. Само цък, едно стричи. Насичам ли ти? Коло? Абе, кафе му е! Двама са, кой искаш? Идвам да отмъстя. Бале. Защото ми насича. Бах ти кривия са търде. Пак. Че да бегам, че ще стане лошо. За кеф.